и ти се не знае какво принцип. Горе имам чувство, че има някой. А флашлайтове, защо няма тук такива флашките самият? Момчета, аре тръгваме. Няма какво очакваме. Ето тук някъде го има. Стой, стой, стой. Отново лови го. Колко аз гледам напред. Маринката е долу. Убивайте Марин. А, така, супер. Браво! Много добре, че ми предпазихте гърба. Ти не беше ли отзад? Не, аз бях втори. Шадо, какво става? Давай ти напред ми, защото се смарга нас отзад ще гледам. Аз съм в централната зала. Вие ли сте? Отзад има нещо. Ето го! Опс. Sorry. My bad. Браво, Даш. Добре, сега знам какво е станало. Нали разбра какво стана? Да, защото скочи пред мен и просто стрелях напред и Шадо беше. Това ми стана мизерия. Гледай назад. Зад нас, зад нас! Нищо. You have avenged my death. Шадо, ти ли си до мен, бе? Майка ти. Авенжнахте. Ех да ти деба майката тъпа, бе. Цъкам дясно копче, за да го удара с приклад. А не ме стреляй, бе, гъс. Айде при смартгана. Томна. Шет! Мрази го този диск. Първото филмче го усещам, че ще бъде фаворит. Аз се качвам в момента. На? О, thank you. Отзад. Thank you. Къде сте? Давайте тръгваме. Този път вляво минаваме. 5 minutes remaining. Какво? А. Мерси. Какво стана? Миналото? Аз това. Добре. Ето го отпред. Къде? Тук някъде го усещам нещо. Падна долу. Не го виждам, продължавам. Стойте, прикрийте ме. Долу, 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 долу! Е, тата пък киселина. Къде са?
Нагоре, нагоре и вляво. Жрец! Аз гледам назад, споко. Давайте напред. Отзад хищник. Ти с пистолетчето ли удари? Така. Thank you. Я ли? Паднах. Нищо, идвам да те пазим. Гранатки. Диско от някъде мета. Сега ще го оправим. Давайте към смарта пак се придвижваме. Изглеждай си. Аз съм отзад. Майка ти, 2 гранати изяда и не пожела да умре. Помоби, бе! Горе, горе! Ти лут си. Аз докато взема оръжието на Shadow 100 пистолет тъп. Аз не съм бил умрял. Само паднал. Добре. Окей, към смарт. Не мога да го убия с приклад. Тук се поизложи. Той с опашката удари, човек няма как. Умри бе, гъс. Майка ти шеба. Къде сте? Някъде тука. Чушко пекна. Разбирам. Кой е долу и кой е така? 1 minute remaining. Аз съм, идвам. Оглеждам си гърба. По-късно сме. Тук е някъде, огледайте си. Няма го. Давай слизам. Над нас е някъде. Горе нещо засякахме. Его е. Не. Къде? Вече смарта ми това. Ето го! Изпече ли го? Ево. Аз искам това оръжие нещо е бъгало. Човек, аз как съм избивал толкова много хора с него? Къде сте са? Май с приклад го пръснах накрая. Давайте нещо тук си изложихме.